ГДБО подари офис на Бързи кредити Хера Кредит София. Спецакцията е извършена около 10:30 сутринта на ъгъла на булевард Александър Малинов 51 и улица Медовина. Пристигнали са три буса на ГДБО, придружени с джип G-класа, които са извършили акция на главна дирекция борба с организираната престъпност срещу офиси за бързи кредити Хера Кредит. Има задържани. Офисът за бързи кредити се намира в бизнес центъра Метро Сити на булевард Александър Малинов 5, съобщава safenews.bg. Служители от ГДБОП са извели хора от офиса и са ги натръшкали по земята. Очаквайте подробности.